Здравейте! И отново сме тук за да си говорим за какво е бит. Бит е малка информационна единица за измерване на количеството информация от вътрешното представяне в компютрите. Има различни значения от контекста, в които може да се използва последните начини. Бит е най-малката единица за информация в цифровите системи. Бит може да бъде 0 или 1, представяне основа за всяка цифрова информация и обработка. Различни музикални стилове, бита може да е с различна скорост, бавен или бърз. Бита е основна част от музиката като групиране на битове в тактове и създаване на ритмична структура. Един бит е равен на две стойности 0 и 1. Два бита са равни на 4 стойности, а 3 на 8. И така със всеки бит стойностите се покачват. Битът е обикновено под формата на импулс на ток и напрежение и на електрическо състояние. Битовете могат да се представят в различни начини в съвременните компютърни устройства. Надявам се с това кратко клипче да съм ви научил какво е бит. Ще се видим и следващия път.